подреждане на сърцето. И сега, къде да те сложа в живота си? Сред всичките мебели, дето трупах в годините, със следи от ожулване, с лавандулови кърпички. На единия стол спи мечето на малката, на другият котката си играе с опашката. На дивана удържам с каишка проблемите, на крайвата съм аз. Той и тъй ми е тесен. До семейните снимки в рамка, с гвоздиче миниатюрно, сред кристали, корали, египетски котки от мрамор, рабаносови маски, порцеланови слончета, позлатени икони, осветени разпятия, пръс от гроба Господен, поздравителни телеграми, прочетени книги, препрочетени книги, с отбелязани страници, притиснати листчета и хербарии. Няма даже свободна саксия да те поливам, да ти чистя листенцата. В бурканите с чай да те запарвам, да те мириша. Подслаждам, отпивам, още топъл и меден. Та, къде да те метна, като сак след пътуване, шал с аромат на хотел и тютюн, още топли обувки? Да те сгъна в трешника, да те смуша въгъла. Трупано, трупано.